Какво намеш, че как пирогата се разкарваш? И Адосан се по пътя ни наби двамата там в колата, защото такова е. Тренира ли си нещо? Тренирах бокс 12 години, после една година Муай-тай, после отидах на ММА и след това се контузих и приключих. А сега? Сега Поддържаш първо? Сега поддържаме форма, да. Не. Сега от време ходя на фитнес, ама така ходя и на бокс, защото бокс си е много хубав спорт, много цялото тяло, да, цялото тяло, мозъкът, бокс е като шаха, само където в бокс трябва да мислиш, че най-да по-бързо. Защото, нали... А шах играеш? Не. Играл съм шаха, ама ме страх да не ми вземат коня. И затова гледам да игра шах. За какво си мечтал като малък? Какъв мечташ да станеш? Често казано, не съм си мечтал като малък за нищо, просто така гледах ден за ден да мине. И така, не съм имал някакви мечти такъв. Сега като се замисля, никой друг не ми е задал такъв въпрос. Никой друг не му е пукал. Аз не обичам